Сериал «Небесните тела на Вселената», сезон 1, епизод 7 от основните герои на космоса. Черните дупки не са дупки. Те са места, където материята е притисната до краен предел, където пространството се огъва, а времето забавя своя ход. Когато една изключително масивна звезда изчерпи горивото си, тя не избухва просто в светлина. Тя се срутва в себе си. Гравитацията побеждава всичко. Атомите, светлината, самите закони, които познаваме. Така се ражда черната дупка. Обект без повърхност, без център, който можем да видим. С граница, наречена хоризонт на събитията, мястото, отвъд което нищо не може да се върне. Светлината не излиза, информацията не се връща. Времето сякаш спира, но черните дупки не са само разрушители. Те са архитектите на галактиките. В центъра на почти всяка галактика се крие свръхмасивна черна дупка, която държи звездите в орбита и задава ритъма на цели звездни системи. Около тях материята не пада тихо, тя се завихря, загрява, свети ярко, докато бавно изчезва. Това е акреционният диск, последният танц на материята преди края. Черната дупка ни учи на нещо дълбоко, че не всичко, което поглъща, унищожава. Понякога силата е в това да държиш, а не да показваш, да събираш, а не да излъчваш. И хората понякога стават като тях. Събират болка, тежест, спомени, мълчат и отвън изглеждат празни. Но вътре гравитацията им е огромна, влиянието им е дълбоко. Те променят орбитите на другите. Без да кажат и дума, черната дупка не крещи, тя не блести, тя просто е и самото й присъствие променя Вселената. Това бяха черните дупки, границите на познатото, мълчаливите центрове на галактиките, доказателството, че дори в абсолютния мрак има ред, има структура, има смисъл.